Органите на реда започват 24-часови дежурства на прохода Петрохан. Целта е да се избегнат инциденти с тежкотоварни автомобили, които въпреки забраната се опитват да преминат. Много често това води, знаете, до инциденти и блокиране на целия трафик през Петрохан. Биляна Борисова е на място и с повече подробности. Биляна, здравей! Добро утро. Ние се намираме на второкласния път за прохода Петрохан между Монтана и Берковица. Тук, както виждате, вече проверките започват. Само преди ден на прохода Петрохан автобус аварира и блокира движението за часове. Към главен инспектор Елвис Иванов, началник сектор пътна полиция към областната дирекция на МВР в Монтана. Колко от събота до днес, на колко сигнала сте реагирали за закъсали и автомобили, и тежкотоварни автомобили? Знаем, в събота много силен сняг тук в региона, блокира се движението и както и на прохода Петрохан, включително и на околовръстния път на Монтана. От момента на влошаване на климатичните условия, служителите на областна дирекция на МВР Монтана са реагирали на 14 сигнала за създадени проблеми в пътното движение. Сигналите са от всякакво естество, лавини, навеща, закъсали автомобили и други такива подобни. Повечето сигурно от прохода Петрохан. 14 сигнала са само в прохода Петрохан. Какви са глобите за тежкотоварните автомобили, които се хващат на прохода Петрохан, въпреки забраната да преминават? Ами, за товарните автомобили, които нарушават временната забрана, глобата е в размер на 300 лева и съответно има един месец лишаване от правоуправление. Но в случая не най-важното нещо са глобите. Глобите не решават проблемите в конкретния случай. По-важно е да не се допуска навлизането на подобен род автомобили в прохода, защото почти винаги се създават проблеми в пътното движение. Всъщност и за това са тези проверки, които започват. Точно така. Целта на... То не са проверки, това са превантивни такива постове, които са обособени в по пътя водещ към прохода Петрохан. И целта на тези постоянни постове е да не се допуска навлизането на тежкотоварни автомобили в прохода, а не да бъдат глобявани. А колко време ще продължат тези постове? Няма крайен срок за провеждане на това мероприятие, докато е необходимо до тогава. Има ли и глоби за тези, които пък тръгват на път с износени гуми, популярни всъщност към на обществото като летни гуми, защото и ние, като бяхме на прохода Петрохан от събота и включително и в неделя, имаше много автомобили, които не можеха да пътуват, блокираха движението и не можеха да продължат. Да, действително, за управление на моторно превозно средство с износени гуми има предвидена санкция в размер на 50 лева. Но, както и в предишния случай, в случая по-важно е да не се допуска навлизането на такива автомобили. Вашите служители ще следят ли за това? Да, това са им основните приоритети. Тежкотоварните автомобили и автомобилите с износени гуми. Нека да припомним всъщност сега какви са правилата за гумите в зимния период. В България към настоящия момент не съществува забрана за управление на моторно превозно средство с летни гуми през зимния период. Разрешено е управлението на моторно превозно средство с зимни гуми, ако дълбочината на протектора е над 4 мм. Но оказва се, практиката доказа, че в прохода Петрохан на управлението на такива моторни превозни средства с летни гуми, независимо, че отговарят на изискванията на законодателството, превишаване на метеорологичните условия, управлението на подобен род моторни превозни средства е почти невъзможно. Почти винаги закъсват, надлъжните наклони на пътя тук са
много големи и се създават проблеми в движението. Добре, без аварийна работа ви пожелавам и пак да повторим, прохода Петрохан е забранен за тежкотоварни автомобили над 12 тона. Честно да си призная, и на мен ми се наложи в неделя да бутам един камион заедно с още мъже, защото оператора ми трябваше да снима, за да може да не се блокира движението, включително и ние да преминем. Вянка, ти ли си бутала камиона? Да, аз. Направо съм, впечатлена съм от теб. Това, разбира се, в кръга на шегата, но да, до такива ситуации очевидно се случва. Що ми ти даваш такъв личен пример? По време на работа само и само да не се стига до блокажи по такива възлови пътни артерии.